Здравейте, тук е Знака. В този епизод от играта Minecraft ще отговоря на няколко въпроса, които ми бяхте задали в коментарите и ще направя един лек апдейт на къщата. Така. Сега първо ще направим една печка. Тя се прави ето така. Ето тук ще я поставя. Сега мисля да направя малко стъкло. Докато стъклото се прави, ще отговоря на някои от вашите въпроси. Някой ме беше питал откъде имам тая светеща тикла и дали играя с някакъв мод. Не играя с мод. Когато ходих до онази мина, която е и там, я намерих отвън до мината и се я сложих тук. След това направих светеща с един торч. Да видим какво се е изпекло. 3. Добре. Сега ето тук ще сложа един прозорец. Тук също. И това е достатъчно за сега. То май се стъмнява. Само да видя докъде е слънцето. Започва да се стъмнява сега, като падне слънцето. И още нещо да отговоря. Питахте ме защо съм на Peaceful. На Peaceful съм, понеже не искам някакви гадни крипъри и зомбита. Това е. Довиждане.